Здравейте хора, аз съм Ан и днес ще покажа първото клипче за моя канал. Не знам как ще се казва той, защото сега в момента прави първото клипче. Той ще бъде за магиосници. И това е много лесен трик за начинаещи, с който може да изумите приятелите си. Почти никаква техника не ви е нужна. Сега ще дадем на картите едно малко размесване. Така. Сега трябва да си изберете една карта. Нямам кой да ми казва, затова просто ще спирам на някоя тази. Тази казвате. Шестицата. Добре звук. Искате петица? Да, няма проблем. Сега това, което ще направя е взимам тези карти. Има още една тройка, съжалявам, сега ме не го. Ето така, това са избраните карти. И сега ето така. Сега след като надигна купчинките, виждате си картите, които избрахте, които аз избрах всъщност. Сега ще им дадем малко случайно мезене. Толкова е повече цепене, не месте. Така строим си картите и сега единственото, което остава е да ви кажа, че всяки номер съответства на една специална карта. Ето, 1, 2, 3, 4 и 5-та специална карта. Сега втората купчинка. Видяхте, че меси картите, месеците предварително и по никакъв начин не може да съм подарил картите. Затова 1, 2, 3, 4, 5 и 6-та специална карта. 1, 2, 3 специална карта. 2. Т.е. тук втората специална карта. И сега остава магията. Избор. Специално. И най-силната, а сега специална. Сега следва да ви покажа как да направите клипчето, което ще го покажа в следващия епизод. Кликнете ето тук, за да го видите. Хайде, чао, до следващия път.